Полярните вълчици Аманда и Марая, които обитават бургаския зоопарк, навършиха една година. Празникът бе отбелязан със специална торта, много подаръци и гости. Една много интересна година. Малките вълчета днес навършват една годинка. Изключително емоционален ден за нас, защото успяхме да ги отгледаме ръчно. С беберон ги хранихме, с млекце и беше едно голямо изпитание за нас, дали ще успеем да ги стабилизираме и да ги приобщим към групата. И ето, че нещата се получиха. Какво обичат най-много да ядат? Да, ами те са хищници, разбира се, залагат на месото. Порциона им е разнообразен, най-различно месо. Като интересното е, че не отказват и на витамини. Обичат, обожават банани. Това е едно от любимите им неща. Много питателни и си получават витамините. Характерно ли за този вид да ядат плодове? Ами по принцип за всяко едно животно, независимо дали е хищник, е хубаво да си получава витамините и да опитва, разбира се, както плодове, така и зеленчуци. А любимите им играчки, любимите им игри, с какво обичат да се забавляват? Много наподобава на кучетата поведението от към играта. Обичат да се дърпат с въжета, с най-различни топки играят. В момента в един от подаръците, например, сме сложили най-различни шарени топки, въженца, за да може да направим по-емоционален деня им. А те самите усещат ли, че имат рожден ден, че деня е по-специален за тях? Има ли промяна днес в поведението? Да, ами събраха се доста хора, усетиха, че нещо се случва и определено станаха доста по-емоционални. Наблюдаваха тортата отвън преди да я поднесем и определено усетиха, че нещо се случва и че денят им е по-специален. Аманда и Марая остават без майка още в деня, в който се появяват на бял свят. Грижите за тях поема семейство от дъбови, стопаните на зоопарка. Двете вълчици са отгледани в домашни условия с много любов и всеудайност. Тези вълци са ни като дечица направо. Отглеждането им не беше лесно. Те са с нас още от първия ден на раждането им. И действително това беше едно предизвикателство и доста трудничко за да се отгледат. Но въпреки всичко положихме усилия, хранихме ги, гледахме като наши деца. И слава Богу, всичко се случи така нормално, че те оцеляха, пораснаха и ето днес навършват една годинка, щастливи. И интересното е това, че те имат такава невероятна памет, че те не забравят всичко това, което са получили, топлината, обичта, приемат ни като част от тяхната годница, все едно сме едно голямо семейство и винаги ни посрещат с голяма обич, с голяма радост и с желание за много игри. Първоначално това беше едно предизвикателство и просто трябваше да се случи на всяка цена да им помогнем. И не осмислихме какво и как трябва да направим, какво трябва да дадем. С течение на времето, след като се консултирахме и с специалисти, разбрахме, че самото отглеждане на бели вълци е сложно, не е толкова лесно. И нещата са се случили, може би, с много желание, с много допълнителна информация, която, нали, получихме за тях, за да може да пораснат и да стигнат до този етап. Първоначално се хранят като малки бебенца. Съвсем самото начало ги захранвахме с сухо мляко, разтваря се от... Трябва да е топло, както за едно малко бебе, телесна температура, с помощта на спринцовка, после се приучават постепенно да имат, да могат да сучат с беберонка. Правихме репетиции първо с пръстче, с масажче на устата. Нали? Постепенно един преход се направи. Научиха се много бързо да ползват беберонка, след това в купичка да си хранят. Притопляне с бутилчици, с топла вода, с възглавнички и всичко необходимо, за да поддържат температурата си първоначално, защото те като мънички нямат много постоянна температура, има нужда от допълнително затопляне. Впоследствие вече те стават по-жизнени, по-динамични, нали? Това отпада вече и преминават към следващ етап, започват да ядат като малко по-големи и месо, и гранулки, но всичко това става бавно, продължително и постепенно на бавни стъпчици. Съвсем скоро белите вълчици ще се присъединят към своя баща, за да образуват глутница. Имат ни като част от семейството си и като ни видят, голяма радост е. То рожден ден е просто така, как да кажа, голямо щастие за нас и за тях, че успяхме да ги доведем до тази възраст. И в момента им предстои след около месец пускане в голямата волиера с баща им и вече са си големи възрастни вълци.
Какви са отношенията между тях и баща им към този момент? Те са разделени, но въпреки това проявяват ли някаква емоция един към друг, интерес един към друг? Интересното при вълците, не само при белите, при всички е, че там е матриархат. Голямата вълчица, тя управлява прайда или глутницата. В случая нашата идея беше те да навършат една година, да видим коя е по-силна, Марая или Аманда. И когато ги присъединим към баща им, вече едната от тях да стане главатар на глутницата и да води, така да се каже, прайда. За сега не можем да кажем коя е по-силната от двете, но още първата седмица, като ги пуснем, ще видим коя ще ръководи нещата. Какви са взаимоотношенията между самите тях две? Доколкото разбрахме, те доста се грижат една за друга. Те двете са просто неразделни и ако на едната, без да иска, примерно някъде си затисне кръче или нещо такова и само изквичи, другата веднага отива, започва да души от всякъде да види нещо има ли. По същия начин и баща им, те в момента са отделени през решетка, за да могат да свикнат. Но идеята не е, че той ще ги нападне. Идеята да можете да са равностойни по килограми като него, да станат по-големи. И тогава да ги приобщим вече. Съвсем скоро стопаните на зоопарка осиновиха и малко бебе лемурче, което бе изоставено от своята майка.